12-та генерация на помпана седмица за процесор, 4050-ка за видеокарта и 144 Hz дисплей. Доста сериозни характеристики на много интересна цена. Какво ще кажете да го разгледаме? Пазарувайте от ArdesBG с промокода TheClashers за 3% отстъпка. Смартфони, лаптопи, компоненти за компютри, периферия и гейминг. Въвеждайки го всеки път, подкрепяте канала. Благодаря ви! Тук при мен, скъпи приятели, започнаха лека по лека да идват новите лаптопи с 400-та серия RTX и звездата днес е от MSI, модел Cyborg 15 A12V. Кой ги мислите имена? Още от името Cyborg се подразбира, че има претенции за геймърска техника, а не някой офис лаптоп за Word и Excel. С този лаптоп тук от марката целят да освежат продуктовата си линия от мобилни гейминг машини, като ни предоставят пълен избор с вариации от различни компоненти. Сериозно, може да избирате измежду 3 страници в Ardes от различни конфигурации на този лаптоп за всеки джоб. Нека обаче, скъпи приятели, да му направим един бърз анбоксинг преди да съм изпаднал в повече подробности. Грабвам кашончето, правя един бърз разрез и изкарвам кутията с лаптопа. Поставям го в легнало положение на масата и отварям капака. Издърпвам плътнения кълъв и устройството е вече в ръцете ми. Оглеждам го набързо и го отварям за момент. След което го оставям на страна и се връщам към кутията. В нея намерих още стикер, книжки и кабел с адаптер за зареждане на лаптопа. Завършвам анбоксинга с един общ план и продължаваме напред с ревюто. След като видяхме разопаковането, бързам да спомена, че моделът при мен дойде с инсталиран вече Windows 11, но пък вие имате избор да си го вземете без никаква операционна система. Иначе, както обикновено, мисля да стартираме с дизайна на самото устройство, който някак си успява да балансира между изчистената, неангажираща визия от едната страна и тук там е някой друг гейминг елемент. Първото, което се набива на очи, е прозиращата пластмаса, разположена в основата на лаптопа и пантите на екрана. Намираме още прозрачност в един от горните ъгли на екрана, както и на нещо, което прилича на външен ноч, който може между другото да хванете и да отворите лаптопа. Честно казвам, не си спомням да съм виждал такова нещо досега. Чак в такива размери, че отпред на панела и пантите, хайде ще го пишем като иновация. Няма как да не спомена и едва побиращия се надпис на дъното, гласящ MSI True Gaming, около който са разположени и четирите гумени кръчета за повече стабилност. Сивото доминира като цвят и както обикновено за всеки лаптоп, може да срещнем логото на бранда върху горния панел. Веднага, щом включите машината, ще забележите открояващата се синя подсветка на клавиатурата. Може да нямаме RGB в ето тази област тук, но определено този цвят пък подхранва кибервизията, към която MSI се стремят. Забелязваме, че подредбата на клавишите също е малко нестандартна. Особено в numpad зоната, която за мен е малко излишна за един преносим гейминг лаптоп, но пък ако съчетавате работа на него, е добре дошла. WASD бутоните, които ще са може би най-използваните, са в по-светъл, прозрачен цвят. Също е и Power бутона, който е тук до подскачащия ми пръст, поместен на един ред с F бутоните. И докато съм задълбал в клавиатурата, ще спомена, че ходът на бутоните е 1,7 мм, а с FN клавиша може да използвате някои шорткъти, както и комбинации. Като за финал от към дизайна само искам да спомена, че тази издатина в горната част на рамката над дисплея, която служи може би за легнал полицай, не знам, е за предпочитане пред вдълбнатината в екрана, като ночовете от един друг бранд. Може би пък не им е стигнало мястото за предната камера. Така всички останали рамки около дисплея са наистина тънки. Като заговорихме за екрана, той е 15,6 инча в диагонал, IPS панел с LED подсветка и резолюция от 1920 на 1080 пиксела. Рефреш рейта е 144 Hz, а времето за реакция е 9 милисекунди. Съотношението на картината е стандартните 16:9, като яркостта достига до 260 нита.
От към цветове покриваме 68% от sRGB гамата, което ни говори, че ще е по-добре да се придържаме към гейминга и да оставим обработката на изображения и видеа за друг монитор. Така, Full HD на 144 Hz. Много добре. Но дайте да видим какво има под ето този капак и дали ще е достатъчно, за да можем да им се насладим напълно, без някакви дропове. Процесорът, с който разполагаме, е Intel Core i7 12650H, работещ на базова частота от 1,7 GHz и максимален турбо режим от 4,7 GHz. Той е 10 ядрен и разполага с 24 MB кеш. От към видеокарти този модел има избор измежду Nvidia GeForce RTX 4050 Max-Q дизайна с 6 GB DDR6, като тази тук, която е някъде отдолу, и 4060, за която обаче ще трябва да бръкнете така малко по-дълбоко в джоба си. Дъното разполага с два слота за RAM памет, като лаптопа се предлага с базовите 16 GB DDR5 4800, но може да си го поръчате с 32 или 64 GB RAM. SSD-то е от тип NVMe M2 с капацитет от 512 GB, но като алтернатива имаме варианти от 1 или 2 терабайта. Целта на MSI с този модел лаптопи е да подкарат най-модерните игрови заглавия с минимум от 60 фрейма в секунда, което си е доста така взискателно, особено ако се заиграете прекалено много с Ray Tracing опциите и с някой друга Ultra или Epic настройка. Те биха затормозили дори малко по-високия клас GPU-та. На хартия всичко си изглежда супер. Дайте обаче да видим как се справя и за целта ще тествам първо Hogwarts Legacy, която между другото се оказва изненадващо тежка. Пускаме гейминг мода на лаптопа и започваме. Ако искате на тази игра да получавате стабилни 144 FPS на Full HD, то трябва да се примирите с Medium или дори Low графики. Ако включите Ray Tracing-а, играта става по-красива, но се пригответе за под 100 фрейма. Ако пък сте някакви ентусиасти и си пуснете графиките на Ultra, пригответе се за около 60 фрейма и яки дропове в битките. Следващата игра е Fortnite, която като че ли малко пооптимизираха напоследък. Започваме с най-високите настройки, без Ray Tracing, и при игра се въртяхме на около 100 фрейма в секунда. Като бутнах настройките към Medium и единствено View Distance на Epic, си закова на 144 без проблем. С включен Ray Tracing обаче, нещата отново падат под 80 и отново имаме такива внезапни дропове. От към бежична свързаност имаме поддръжката на Bluetooth 5.2, както и на Wi-Fi 6, но нека все пак изброя и портовете по шасито на този лаптоп. Започваме с два броя USB Type-A 3.2 Gen 1, продължаваме с един HDMI 2.1 и с един USB Type-C 3.2 с DisplayPort функция. Отделно на разположение са вход за LAN кабел плюс 3.5 мм жак за слушалки. Слот за SD карти обаче, за жалост, липсва. Два стереоговорителя с по 2 вата мощност се грижат за аудиото, но пък имате наличен специален софтуер, който може да бусне качеството на звука и да пресъздаде така наречения виртуален сараунд, който обаче е възможен само чрез слушалки. Батерията е литиево-ионна и е 53,5 Вт-часа, като издържа обикновено около 5 часа работа при нормална употреба. При гейминг обаче вече нещата много зависят, около час максимум. Теглото на лаптопа също е от леката категория, само кило 980 грама. Може да намерите този лаптоп в сайта на ArdesBG с настояща цена от 2729 лева, като има толкова много конфигурации, че може да си го направите точно според вашите изисквания. Не забравяйте обаче да се възползвате и от промокода TheClasher за отстъпка от ненамалени продукти, като с въвеждането му всеки път подкрепяте те канала. Благодаря ви! Като заключение мога да кажа, че това си е една стабилна мобилна гейминг машина, в която е събрано последното поколение GPU на Nvidia и е с така компактни размери, както сами виждате. Дизайнът си е интересен с не толкова натрапчиви
прозрачни решения. И ако си търсите някоя така достъпна гейминг машина, погледнете този Cyborg от MSI. Така обаче, скъпи приятели, рано или късно достигаме до рубриката ми три хубави на три лоши черти за продукта, който разглеждаме. Както винаги, започваме с положителното. На първо място задължително слагам видеокартата, която си е последно поколение. И макар да е с 40 вата мощност, от Nvidia твърдят, че тя получава повече производителност на ват, отколкото предходната серия. На второ място все пак слагам процесора, който се справя доста добре, пък си е и съществен компонент, без който видеокартата не може. На третата позиция се изкушавам да сложа две неща. Първо, дисплея, който е 144 Hz, и второ, клавиатурата, която е супер мекичка и удобна за писане, пък и за игра. Макар че е тук около татуирато се получава един много лек, незабележим луфт. Минаваме обаче, скъпи приятели, към негативните черти и първия приз взима камерката, която е HD 720p. Просто няма как да ме впечатли. На второ място слагам липсата на SD карт слот. Не знам защо е толкова трудно при по-голямо шаси да се вмести един такъв порт. Страшно удобство е, поне за мен, знам, че е малко прищявка, но пак. На третата позиция обаче отново се нарежда екранът, който да, 144 Hz, но пък е с 9 милисекунди време за реакция и е под 70% sRGB. Определено си е направен само за игри. За обработка на видеа и снимки не става. Пък и на мен ми се стори, да ви кажа честно, леко тъмен, но все пак държа да отбележа, че аз съм леко изкривен, защото идвам от Apple Studio дисплеите, които са на 600 нита. Като прозорци в ясен ден. И така, скъпи приятели, приключваме днешното ревю. Надявам се то да ви е било най-вече полезно и да му пращате по един палец нагоре, пък ако си търсите геймърско лаптопче на сравнително добра цена, разгледайте този. Абонирайте се за Tech канала супер бързо и лесно от нашата снимка е тук горе, пък ако случайно сте в серия и ви се гледа друго ревю, цъкнете на правоъгълничето под нея. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!